Здравейте хора, ние ще играем Clash Royale и ще направим турнир. Да видим кой ще победи. Първата игра, аз срещу Бурконатора. Мисля, че ще ме бият. Тот бор. Бурконатор е добър, добре се прави. Бъди. Победа за Бурконатора. Втората битка, Габлока срещу Габи. Почва и втората битка от нашия челлендж. Кой ли ще победи? Интересна битка. Тук битката е много спорна. Двамата са шестерени. Да. Както каза Рито Миро, доста е спорна на битката и двамата са шеста арена. Той е много болен. Да. Това е много добро с линия хорда.
Но, но... Аз трябва ще го изтега. Стеклата също е добре. Да, добре, знаете ли как се защитава като това? Да, но един удар направо ги цепи. Сега да видим защитата на габота. Да. Но видим габи дали ще има стрели. Е, мисля, че не. Но пък има луч. Добре се справят и двамата. За сега габока води. Кой ли ще победи, габока или габи? Това беше доброто, мамки са стрелите и габока. Мама ми е това. Много спорвана битка, едната кола е на 458, другата е на 411. И после Сърендеда, който е 7 дева, който е Сърендеда, да. Както ми пише в правилата, Сърендеда е 3 минути. Битката е една минута. Тук Габоко е използва добра техника с мискакатка. Дали се получи това? И победа за Габи! Следващата битка Ритомирос срещу Тедо Про. 200 точки тези битки ми да покажем. Тук имаше добра битка. Аз ще приема на бис. И почва следващата ни битка Тедо Про срещу Ритомиро. Кой ли от двамата ще победи? В принцип, всички битки трябва да са на 7-ма арена. От четвърт финала ни и финала ни ще се играят на 7-ма арена. Ритомиро атакува. За сега Ритомиро води. Да. Но видим как ще се защити Тедо Про. Тук има тази. Поред мен няма да успее да... Няма да успее да предвратит тази. Ето и да. Ето ми е жена първа кула, ама ти е допила. Ето ми има проблеми с интернета. Да, малко проблеми с интернета, но ми се оправи. Както ти виждава, Тедо Про опитва да направи силна атака. Сам че джойн скелетън е приклещено. Ще се намаля малко яркостта, за да може да изгледаме целият турнир, защото както виждате батерията ми свършва. Тедо Про е последстван с този принц от група Скелетън. Сега атаката на Тедо Про. Естествено, Ритомиро се защитава, от другата страна напада Джайант. Дали ще сложи, както прави Ритомиро Хокрайдър към Джайанта?
или ще оставя джанта сам да играе? Според мен тук те просто му вземе кулата и не се знае. Добра комбинация от страна на Рито Миро. Дали Рито Миро ще спечели следващата кула? Много добра защита от страна на Тедо Про, само че но, за съжаление, не успява да пида. И това е толкова за Рито Миро. Първа на игра! Както виждате, Тедо Про е направил лек деймидж на Кинг Тауъра. Но колко да е лек, не се знае. Ти как виждате, Рито Миро? Победа за Рито Миро! Рито Миро печели! И следващите участници, които продължават са Горката, Горкулатора, Рито Миро и Габи! Кой ще играят? Ще чуваш на тона. И сега ще играят Рито Миро срещу Габи! Рито Миро срещу Габи! Имаме леки... Да, сега ще спрем на пауза и после ще... И продължаваме нашата битка Рито Миро срещу Габи! Четвърт финали. Ще намаля яркостта още малко, уважаеми зрители, за да можем да изиграем целият турнир. Ако не си успее, утре ще направим нов клип. Да. Добра страна, Габи! Не мога да разбера защо толкова бързо ми пада батерията, но поне да успеем да изиграем целият турнир. Legendary Cat User. Да, Габи има голям шанс да победи. Срещу Рито Миро. Дали Рито Миро ще се стегне? Да. Рито Миро добре води. Той има легендари карта, той точно в този момент не използва. Чувате ли мангали от страни Дипет? За малко Рито Миро да вземе кулата! Ще успея да вземе кулата на две хелте. Добра атака от страна на Габи. Страхотен обрат и Габи взема кула. Страхотен обрат и ето го и нашия финал. Габи се изправя срещу Буркунатора. На две хелтчета не стане. Не се знае, хайде! Знаеш колко е тук, една се прави на турнир. Абе, няма какви се прави на Горкулатора, пише. Не знаеш, бе. Не се знае. Ти печели, че е. Ама бана. Ууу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 уu.
Добре, трябва да я запна, ама аз не чак ще така така ще направим. Мога да я пусна, ако трябва да изтипа по хората. Правилно. И ето го и нашия финал! Габи срещу Буркунатора! Буркунатора също има една билета. Няма да се играят на седма арена всички батали. Ще може да направим и голям турнир от 8 човека. Там вече ще се стремим всички да играят на седма арена. Може да направим такъв турнир, не се знае. Габи напада, Бургонатора за сега изпира атаката и превръща защитата си в атака. Добра страна. Добра страна на Бургонатора. Много хубава атака прави. И Бургонатора взема кула. Дали наистина Бургонатора ще е нашия шампион на този мини турнир? Или Габи ще го победи. За сега Бургонатора води. Бургонатора има шанс да я победи и то доста голям. Габи се опитва да защити и после да обърне защитата си в атака, но дали ще стане това, което тя иска, не се знае. Ето, че отново Бургонатора спира атаката на Габи. Както каза Рито Миро, той не се оставя, доста е силен, както виждате. Ако направим турнира от 8 човека, аз ще видим. В момента виждате как Бургонатора много добре се защитава и много добре е такова. Да, ще се опита да вземе кулата или ще се остане така и пред Габи. Или ще се предпазва колкото може повече. Това е голяма атака и Габи взема кулата на Бургонатора. Както казах, нормално е Габи вече да се е доса. И Бургонатора взема нейната втора кула. И това ще е победа за Бургонатора. Дори може и с 3 на 1. Дали ще успее Бургонатора да я вземе на 3? Има. Определено! И нашият шампион Бургонатора заема мини чаленджа на първо място. Може да направим и голям чаленж. За сега от мен, довиждане, харесайте видеоклипа, пишете коментари, споделяйте и не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А от мен довиждане.